Минаха 3 дни, откакто скачах за последно. През тия 3 дни почивка, активна почивка. Дигах малко щанги, малко силови упражнения и днес бедрата са ми леща. Супер зле, супер натоварени, тежка мускулна треска, но това няма да ме спре. Днес съм тук и съм се навил да пробвам една така много интересна комбинация от целта. Ще я видите някъде по екрана, само че няма да завършва по начина, по който я виждате. Ще добавим така малко ниво на трудност и ще видим дали ще ни върже. Мисля, че ще стане, но това ще се разбере веднага след като загрея и почна. Така че 9 март 2026 година започвам. Мисля, че загрях добре и ще разцъкаме малко. 1, 2, 3 сълта и започваме по същество. Добре, мисля, че съм готов да започвам. Така както видяхте на кадъра от по-рано, имаме засилка вътрешно-странично, след това към Butterfly Twist, след това корк и накрая като нещо като Cheat Gainer, обаче няма да завършваме с това. А след Butterfly Twist правим корк, после ще опитаме двоен корк. Ако пък е твърде неудобно, ще опитаме след Butterfly Twist корк, swing, двоен корк. Зависи както го усета. Нека да направим първите опити с страничното и с твиста да видим. Определено ще е трудна борба, но мисля, че ще успея. Мисля, че ми трябва ластика за коляно, защото има доста натоварване. Добре. Това не беше никак зле. Започваме лека по лека. Доста е трудно да започнеш второто упражнение веднага след това странично, защото отивам сравнително високо и падам доста ниско и от тук трябва да набера доста, за да се кача отново нагоре и да набера скорост. Точно втория елемент е този, който най-много те бъгва и се зориш с него, но няма да се откажа. Yes! Супер! Това беше първият адекватен опит. Само че, нали, не е изпълнено както трябва. Това са само тестовете, за да стигнем накрая до финала. Супер! Това беше доста добре. Мисля, че ще имаме успех. Продължаваме. Много е трудно да се набере след това. Много е трудно. Holy shit. Почти успях. Добре, вече имам повече надежди. Бяхме супер близко. В края просто много се отпуснах. Не мислих си, че ще успея да се завъртя като хората. Имах силата, обаче просто отпуснах тялото и паднах. Сега ще прегледам кадъра.
И така, ще се насладим. Пуснах ли бе? Пуснах. Добре, прегледах опита. Никак не е зле. Мисля си, че е зле и че е грозно като изпълнение, само че е станало много хубаво. Пия малко вода и правиме следващ опит. Дано успешен. Айде! Гадно, гадно! Паузирах. Понеже ми свърши паметта, трябваше да прехвърля малко кадри, понеже става малко бавно. И загубих мощност. Тялото изтива и сега става по-трудно. Не! Стига да това беше добре. Трудно е. Трябва да му хвана цаката. Не! Брат, стига бе! Аз не мога да стигна до никъде. Fucking hell! Аре! Можело бе! Можело! Определено малко по малко почвам да губя надежда. Но няма ме откажа това. Направихме един хубав опит, но нещо не успявам да се доближа до него, което не ми харесва. И не съм доволен. Продължавам да опитвам. Не знам как върза. Holy shit! Сега прегледах кадъра. Супер доволен съм. Понякога, естествено, че го казвам сега, след като точно тази ситуация ми е вързано, понякога, когато тъмна решиш да се откажеш и то вземе да стане, случва ми се неведнъж да се отказвам, нали, след много опити и да си казвам, че правя последен опит и, нали, приключвам с това нещо, защото има и други дни, може да се случи реално и други дни. Утре, примерно, може да съм в по-добра кондиция, но лови, върза и съм много щастлив. И не мисля да го повтарям. Мисля, че беше сравнително добре. Или пък може и да пробвам. Може да пробвам още един път, зависи как ще ми дойде Butterfly Twist. Може да опитам с малко повече, да направим един оборот, втори оборот и след това два. Или пък ако дойде, да направим два. Ако не, здраве да е, аз го имам. Щастлив съм и продължаваме. Така че, аре, ще направя едно последно да видим. Айде, стискайте пауза. Доволно. Поне успях с 3. Ако не ми беше подсекал крака така,
може би ще стане. Обаче не искам повече да го натоварвам толкова. Така че слагаме тик, успешен опит, доволно и да. Сега ще пробвам пак една готина комбинация, по-лесна, по-отпускарска, да видим дали ще стане. Ако бавничко и тромаво, ама пък това също не съм го правил отдавна. Ще опитам още един-два опита. После минаваме на поредица коркове, както почти всяка тренировка, ако не всяка. Да видим, защото рекордът си стои още на 13. Да видим как сме днес. Последния път беше много зле. Мисля, че стана добре, нека прегледам. Става, но все така грозно. Нещо не ми хареса този опит. Аз винаги гледам да изчиствам до максимума за деня, за тренировката. Максимум да изчиствам даден опит от някаква комбинация или единично салто, защото държа на красотата. Така че да видим третия път как ще. Айде! Сега го правим. Много пауър този път. Много пауър. И определено това няма да е ъгъл. Много гаден ъгъл. Търсим винаги добър ъгъл. Е тук. Добре, опита ми хареса. Не беше зле. Ще направим още един и приключваме. Тук го усетих го много. Това с 360-то накрая не беше в план. Ама и от предните опити усещах малко тялото, че отива нататъка. И пък, що не? Мисля, че изглежда яко. Така че аз съм доволен от нещата днес. Правим една поредица коркове, да видим какво става днес. И ви казвам чао за днес. Хора, бях супер близко. Бях супер близко да подобря рекорда. През цялото време се усещах супер добре. И бях готов. И какво стана? Последния го стъпих гадно. Мисля, че 9-я, 10-я ме изкриви вече. А бях супер близко. Не. Нищо. Важното е, че лепим толкова от първи опит. Свят ми се зави. Доволен съм от днес. Хубав ден на всички, които гледат. Радвам се на тия, които гледат.